Повече от 15 години предприятие около Пловдив осигурява работа на трудоустроени хора. Така шанс да се трудят са получили над 40 души с различни увреждания. Сърдечни проблеми, на опорно-двигателни апарат, имаме и с увреждане на зрението, с увреждане на слуха. Работата на Иванка Москова е да моделира и крои служебно облекло. Работим по модели, като цех, всеки цех си има изисквания към модела, платовете, качеството. Разработили сме цялата номерация от малкия номер до големия. Имаме готови шаблони. В момента служителите подготвят поръчка за софийска фирма. Това ни е вече четвърта заявка, като тази бройка са 172 костюма. След кроячите поръчката отива при шивачите. От 10 години съм във фирмата. Нашата фирма е за трудоустроени и ни помагат по всякакъв начин. А за чистотата на работното облекло на предприятието се грижи Елка Бошкова. Тя страда от диабет и е инсулиново зависима. Преди работих като шивач, обаче много ми беше трудно. Губих концентрация, болки в краката. А тук се движа, се чувствам много по-добре. Запрян Илиев уврежда зрението си още като дете. Извадих си окото си интел и от тогава насам съм с увреждане. Работа с тази машина, аз събирам листа и по тротуарите, които букуци има, са събират. Той от 7 години вече не е в графата на безработните хора с увреждания, но преди това. 5-6 години сигурно съм стресил. Някъде отиваш, казват с едното око не виждаш, по-трудно да почнеш работа. През последната година обаче се оказа проблем намирането на работна ръка във връзка с излизането на новия закон, който задължи всички фирми с определена квота да назначават лица с увреждания. От 5 години съм тук, където ми работя. Помагам колегите и където ми ти работя. Оптуваме колегите и червовете. Така ми карете ми работа. Повечето от тях са си намерили работа чрез бюрото по труда. Трудят се по 8 часа. С намален работен ден са единствено чистачите на канцелари и санитарни възли. Имаме и шофьор на тежкотоварен автомобил, така наречената миячка, който мият улиците по завода. Той също е на намалено работно време. Все по-често бизнесът в Пловдив и областта прибягва до скрития потенциал на пазара на труда – хората с увреждания.